Ако често страдате от схващане на кръста и седалището, ако имате болка, слизаща надолу по хода на крака ви, седалище, задно бедро, прасец, пръсти и пета, тогава може да се касае за възпаление на седалищния нерв. Може да опитате да направите някои от следните упражнения или всички. Напишете, моля, в коментарите имате ли ефект от тези упражнения. Естествено е добре да се правят всеки ден, поне поведнъж. Успех! Легнете на постелката със свити в коленете крака. Сложете дясното ходило върху лявото бедро. Можете да изтеглите лявото коляно към гърдите за оптимален ефект. Задръжте така 30 секунди от всяка страна. Отпуснете горната част на тялото. Легнете по корем с лакти свити в страни от тялото. Повдигаме брадичката, главата, гърдите и корема. Задържаме 3 пъти по 30 секунди. Вариация на упражнението е да го изпълним с свити крака. Усукваме се на едната и на другата страна, да си видим ходилата. Задържаме на всяка страна 30 секунди. Най-сложният вариант на упражнението е да усучем левия крак в едната страна, заедно с кръста, а горната част да остане застопорена. Повтаряме същото и на дясната страна. Може да чуете характерно изпукване.